Здравейте! В момента сме в манастира Свети Петър и Павел, който се намира в село Долни Лозен. Тук сме, защото днес именно се чества този празник на 29 юни. И днес ми беше термина, когато трябваше по принцип да се роди малкия Марк. Но, както знаете, той се роди 13 дена по-рано, защото беше секцио и ние тогава решихме да се ражда. Дойдохме днес тук да запалим една свещичка. Аз не трябва все още да влизам в църква, защото има такова поверие, че жените до 40-тия ден не трябва да влизат в църква. Но дойдохме да почетем празника и таткото да запали една свещичка за Марк, който, за съжаление, днес не можа да дойде с нас. От два дена Марк е в детската педиатрия, защото, както знаете, и в болницата ви бях казала, той беше с малко по-нисък хемоглобин. И една седмица си бяхме вкъщи и след един от прегледите при неговия личен доктор, тя не му пусна кръвни изследвания и видяхме, че хемоглобина отново му е по-нисък. А пък в същото време караше доста така силно изразена жълтеница, беше доста пожълтял и билирубина му беше доста висок и затова тя каза, че е необходимо да се хоспитализира. И от четвъртък е в детската педиатрия, където седи на фотолампа. Целта на тази лампа е именно да може да преодолее по-бързо жълтеницата и да се оправи, следствие на което може би пък хемоглобина ще се вдигне, защото именно може би заради тази по-тежка форма на жълтеница хемоглобина му е по-нисък. И така, за съжаление, свикнахме си с него, цяла седмица си беше при нас вкъщи, но се наложи да се разделим. Там майки не пускат в болницата. За него се грижат докторките, които наистина са много добри. Всеки ден ходим да си го виждаме, разбира се. Аз му нося карма, защото най-добрият начин и най-доброто хранене за едно бебче е именно майчината карма. И успявам да го видя за около 2-3 минутки как лежи на фотолампата с марлички на очите, защото не е хубава тази светлина за очичките. И така, днес е събота, може би неделя ще седи там и понеделник, живи и здрави, надяваме се най-късно във вторник да го изпишат. Вече здрав, надявам се. И ревящ. И ревящ, да. Надяваме се всичко да е наред, затова и днес дойдохме тук да запалим свещичка, да се помолим да бъде здрав и да оздравее всъщност по-бързичко. А, северна Италия. И... Може да кажеш зимата? 900. Така е всъщност. Значи много ходят, Марк, решихме да го кръстим така. Първо, защото много ни харесва като име и второ, разбрахме в последствие, че Марк е бил последовател и ученик на Свети Петър и Павел, а тъй като термина му се падаше точно на Свети Петър и Павел и намерихме такава символична връзка, че точно Марк е бил ученик на Свети Петър и Павел и затова решихме и така да го кръстим. И именно на този ден решихме да дойдем точно тук, в този манастир, за да запалим по една свещичка.